в живота ми като рикийка, изпечена 2-3 пъти поне. И нек се заврати една мастика и нещо по-така да ми даде. Днес празник ли е или да си тръгам? Кога друг път ще пиеме без край? А моля ти са, дай да се нафръгам, отпред, отзад, насекъде ми дай. Горчива